Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Гост в предаването ни тази вечер, пресечна точка, е заместник-председател на Видински общински съвет, доктор Цветан Ценков. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Добре дошли. Благодаря ви. От пропуснах да кажа, че доктор Ценков е общински съветник, заместник-председател на общинския съвет от квотата на Гражданското обединение Единно за промяна, което се яви на тези избори под формата на една гражданска коалиция с подкрепите на няколко малки политически сили. За доктор Ценков ще припомня, че съосновател на най-големия медицински център във Видин и региона Биомед, беше видински народен представител в 39-то народно събрание от листата на НДСВ в периода 2005-2008 година, член на надзорния управителния съвет на Националната здравноосигурителна каса, а няколко месеца през миналия мандат заместник мед. Три месеца и заместник мед на община Видин. Сега в новата си битност заместник председател на Видински общински съвет. Доктор Ценков, какво според вас се случи на тези местни избори, визирайки получените резултати, както за общински съветници, така и за кмет на Видин? Според мен на тия избори, които преминаха за местна власт, се случи нещо много важно във Видин. За първ път в България се заговори за Видин и за първ път е видно... Не е лошо. Не е лошо, разбира се. Заговори се, че гражданското общество, дори в най-сринатия и затънал край, може да се пробуди и може да даде невероятни резултати. Ние получихме подкрепата от близо 10 000 човека и независимо, че в крайна сметка не можахме да спечелим изборите, ние показахме, че изборите съществуваме. Изборите не можахте да спечелите, да уточним за кмет. За кмет, да. По-нататък ще стане ясно. Това беше важно от гледна точка на това, че Видин имаше нужда наистина чрез своите граждани, чрез селата, в които са в общината, да тръгне към една промяна, която аз, разбира се, тъя дълбоко в себе си и се надявам, че тя ще се случи. Надявам се. Дори и в този формат. А честни ли бяха тези избори, имайки предвид, че Единни за промяна атакува пред съда резултатите от тях и за общински съветници, както и за кмет? Аз ще ви отговоря двояко. Като човек и като граждани на тази страна, дълбоко съм убеден, че изборите, които и да са, те трябва да са честни. Но второто изречение, което ще кажа, е, че официално през националните медии съобщиха, че за град София 87% от протоколите са манипулирани. Отговорът е за нашите зрители. И това е София. Това е София, да не говорим за Видин. А с какви аргументи, ако сте запознат в детайли, сте участвали в атакуването, оспорването на тези избори в предадминистративния съд, с какви аргументи от Единни за промяна ги оспорвате? Госпожа Кирова още по време на изборната кампания обърна внимание на 2-3 много важни факта. И аз ще почна от това, което е казал Сталин преди повече от 70 години. Не е важно кой провежда изборите, а кой ги брои. И тук е място да кажа, че хората от общинската администрация държаха ключа за... т.е. там са списъците от S-граунда. Говори се за едни няколко хиляди гласоподаватели, които не са на територията на Видин. Говори се за други възможни манипулации, които аз не съм експерт, нито съм запознат, но за това се произнесат съответните органи, които разследват провеждането на тези избори. Знаете, че включително и от двама от народните представители е заведен иск за касиране на изборите за общинска листа, нали, визиран господин Вало Тошев и Станислав Атанасов от ДПС. Сега отиваме пак на изборите.
Листата за кандидати общински съветници на един на промяна получи 9 съветнически места. Да. Не бъркам, нали? Да. Колкото има и управляващата партия ГЕРБ. Да. В местния парламент. В същото време, дори с подкрепата на дясноцентристската коалиция Надежда, не е възможно сформиране на стабилно мнозинство. Даже то го няма. Освен, че не е стабилно, то даже и не може да се сформира мнозинство. Имам предвид 9 плюс 7, сега имат 8. Там с още един присъединил се към тази група от една друга политическа сила. И в същото време групата на съветническата група на Единни за промяна ще може ли да бъде и ще бъде ли опозиция на всяка цена през този мандат? И имате ли надежда, че може да прокарвате някои от своите предложения, които да станат решения и приети в Общинския съвет? Аз ще раздувам вашия въпрос на две. Първо, нека да е ясно за нашите зрители, че в този Общински съвет мнозинството не е променено. Отново Реформаторския блок, ГЕРБ и ДПС и част от една стара БСП работят заедно. И това е факт. Знаете, тия 22 човека, които гласуват, те от предишния Общински съвет са си същите. Тоест, някаква съществена разлика аз не виждам. Сега, дали ние като хора, които участваме от гражданската квота в Общински съвет, ще бъдем на всяка цена опозиция, пак отговора ще го раздвоя на две. Първо, ние правихме избори за Видин, а не срещу. Аз навсекъде споменавам, че в почти всички политически формации в Общинския съвет имаме близки познати и приятели, с които имаме огромно желание да работиме конструктивно, а не на всяка цена да сме опозиция. Никой няма такъв прочит на нещата от моите колеги. Напротив, смятам, че всяко положително нещо, което би предложил господин кмет или ръководството на Общинския съвет, биха се приели. Дори ние с първото заседание, т.е. второто, в което вече имаше равни точки за гласуване, 15 беха на брой, едното беше за отпускане на кредита, другото, разбира се, да не влизам подробности, да. Ние ги подкрепихме принципно. Там въпросът беше защо на тия същите фирми, за които предишното ръководство казваше, че ние вече сме прекъснали договора за чистотата и ние няма да плащаме на устойки на титаните. А сега изведнъж трябва да им платиме милиони нещо. Без да си извършвали някаква кой знае каква работа. Защото договор е прекъснат преди повече от година. Да не говоря за това как част от общинските земи беха изкупени, нали, поради невъзможност на общината да плаща от тях. Не искам да влизам въобще в подробност за това, защото, пак ви казвам, ако големия проблем е каква е целта на бъдещата работа на Общински съвет и на Община Видин. За мое голямо съжаление ще спомена, че моите очаквания, например, да се направи една ревизия и да се каже на българската, на видинската гражданственост, този мандат Видинската община има натрупани дългове в размер на хикс пари. 20, 25, 30 милиона. Аз не съм чул конкретна цифра. Говори се между 20 и 25 милиона. Но никой не казва по пера. Толкова са ни задълженията по договори. Толкова са ни задълженията на извършена дейност, която предстои да бъде плащана. Толкова имаме задължения към други субекти, пак по договор с общината. Това трябва да стане ясно на видинчани. И всеки един мандат от тук на там трябва да го прави разумно, защото всички данъкоплатци очакват да знаят за какво се харчат техните пари. И ние с вас сме данъкоплатци, ние плащаме данъци. И данък смет, и данък сграда, и така нататък. Но ние не знаем за какво ни отиват парите. Сега има една много интересна тенденция в Европейския съюз и аз се надявам рано или късно, знам, че и нас ще ни огрее слънцето, в този хубавия смисъл на думата. Значи всички тези обществени дейности, чистота, озеленяване, охранителна дейност включително,
Те са си под строг контрол на общината. Създават се общински фирми, защото оттам аз твърда, че се точи най-много. И от доставките, разбира се. Аз го казах и от трибуната на Общинския съвет. Та, в този смисъл, ако се правят разумни и позитивни стъпки, които да прекратят порочната практика за дейност в община Видин и в Общинския съвет, ние всичко това ще го подкрепяме, може да сте абсолютно убеден. Но всяко едно действие, което ще води до продължаване на това безхаберие и на натрупване на дългове и на задкулисни някакви договорки с фирми и с фирмички, ние няма да го подкрепяме. Това трябва да е ясно. А не го усетите за провокация, но сега ме подсетихте, когато говорите за прозрачно изразходване на парите на обществените, общинските пари, които са пари от данъците на всички нас. Ще подкрепите ли внесеното предложение? Онзи ден дадаха пресконференция колегите ви от БСП за създаване на една такава, приемане на една такава наредба за публичност на тези разходи, които да се качат своевременно в сайта на община Видин, за да е ясно за какво се изразходват. Естествено, че ние това ще го подкрепим. Ние винаги сме казвали, че първото задължение на община Видин е наистина да се реформира. Ако господин Огнян Ценков, сегашният кмет, продължава да работи по стария начин, нищо няма да се случи кой знае какво. И той ще бъде потърпевш от цялата работа, като сегашен кмет, върху който има огромни надежди. Включително и аз като нали, видинчанин, имам надежда, че нещо се промени. Но ако той не реформира общината, това започва, разбира се, с изграждане на сериозна интегрирана информационна система, която да дава яснота в две посоки. Защото общината има две огромни функции. Едната е да си събира дивидента, като с фуния в една набирателна сметка на общината. Тук говоря и визирам абсолютно всички дейности. И не да се замитат под килима длъжниците, като почнем от Видахим за не знам колко милиона беха от предишния мандат, данък смет и други данъци, и стигнаме до отделни други субекти, които знаете в градинките, на площада, по улиците, не им се събира тротуарното право или нещо друго не се случва. Дори аз като общински съветник, те първо с тия неща ще се запознае. Тоест, първата основна функция е да се стопанисва нашия град абсолютно нормално и законосъобразно. Втората функция е тия пари, които общината може да събере, да ги разпределя правилно. И тук е пак голямото разковниче. Четирите основни пера, от които се крадат пари, казвам крада, защото това е така, това са от тези четири основни пера. Значи ние от предишни мандати на предишни кметове с доставките винаги съм се учудвал защо един човек, който отива да пазарува, търси най-евтиния възможен вариант да си купи картофи, домати, краставици, каквото и да било. А ние с лека ръка плащаме по цени, които са били в друг, примерно, сезонен период от време. Какво имам предвид? Ми бананите върват примерно от 60 стотинки до 3,20. Да не говорим за доматите. Така. И ние винаги ги плащаме на най-високата цена. А когато правихме изборите, казвахме на нашите баби, дядовци, заинтересовани сълскостопански производители, че е крайно време общината да създаде борса за сълскостопанска продукция, с която да стимулира от една страна развитието на тия хора, да изкарат някакви доходи и второ, нашите деца да се хранат с екологично чиста храна. Е това, като го видим, ще стане, аз съм първият, който ще ръкопляска. Имаме какво да направим. Не да нямаме, но надявам се сегашният председател на Общинския съвет да прекъсне порочната практика и в 5 без 5 да се събираме и да решаваме на другия ден какво ще правим. Напротив, да създаде наистина един работещ екип от заместник-председателите на Общинския съвет. През комисиите всичките проблеми, които касаят Видин, да започнат да се обсъждат и да ги вкарваме в дневния ред. Ние сме поставили няколко важни акцента. Едното е публичност. Ние искаме всяко едно заседание да се предава по телевизията и хората да виждат кой как гласува.
за да разберат, че политическите партии, включително и в Общински съвет Видин, те са едно. Те си партнират и са заедно. Единствено гражданската квота в наше лице може да игра ролята на някаква опозиция. И то пак казвам на принципна основа. Тоест, опитвам се да кажа, че ние не на всяка цена трябва да сме опозиция. Ако нещо е полезно за нашия град, ние ще го подкрепим. Ако не е полезно, ще го осъждаме и ще даваме гласност. Разбирай. Може ли ви конкретизирате кои от идеите ви, които лансирахте от предизборната платформа, които лансирахте по време на кампанията, има шанс да бъдат реализирани пак по ваша инициатива през в този мандат, след като половинска традиция гласът на опозицията не се чува от мнозинството. Дано да е по-различно. И аз се моля на това. Но до сега такъв прецедент няма. Вижте, Видин има нужда от промяна. И това е видно за всички. От нашите съграждани ромите в Бояново махла до хората, които живеят в Панон и в Химик. И тази промяна може да стане само през всички нас. И затова ние говорихме за три основни неща. Първото е, наистина трябва да се изгради един обществен съвет, който да дава визията за развитието на съответният квартал, село или регион. Второ, това не може да стане без участието на съответните съсловни организации. Да кажем, архитектурата трябва да даде визията за града. Значи не главният архитект, който, примерно, сега ще иска да махне граните и мрамора от площада и да сложи плочкия, да се създаде ясна визия как ще изглежда този град след 5 години. И това могат да го направят всичките тия над 20 архитекта, които са в архитектурната гилдия на града. След това ние имаме строителна камера. Тия хора могат да се потърси техната активна помощ, идеи, как да се осъществи тая промяна. Това е едното нещо. Второто е, Видин наистина има огромен потенциал в развитието на две неща. Едното е туризъм, другото е развитие на селско стопанство и екологично чисто земеделие. И разбира се, всичко възможно трябва да се направи за третото, най-важното нещо. Да се търсят масирано инвеститори и местни, тук наши, хора, които искат нещо да направят, не да им се пречи, а да им се даде тая възможност те да реализират своите идеи. И второ, да се търсят и външни инвеститори. Няма кой знае колко големи възможности във Видин, защото над 20 000 семейства са извън града. Много от те живеят в Испания, в Италия, в Германия вече, в другите краища на Европа, така че стъпка по стъпка ние трябва да започнем реформата в нашия край. Видно е, че правителството някак си не гледа кой знае как към нас. Още повече на мен, като на човек, който се занимава с политика в последните 15-20 години, ми прави нещо много неприятно впечатление. Сега тук ни занимават със съдебната система, с каките, с това да ги опраскаме или да не ги опраскаме и се отклонява общественото мнение от нещо много-много страшно и важно. Това е финансовия колапс на държавата. България е изправена пред финансов колапс. Парите в хазната свършват. Нямаме работеща икономика, която да донесе повече пари в хазната и вече се говори, че общините трябва да дигат своите данъци, т.е. своята данъчна тежест към те хора, които са бедни и нещастни и са на пенсионна възраст, голямата част от тях, за да можем да покрием своите нужди. А видинчани предпочетоха управляващата партия да управлява и града с надеждата да подкрепи Видин. Но аз съм дълбоко убеден, че това няма да се случи. Ще ви попитам след включително, малко. Включително и за този форум, който го направихме преди два дена. Ще ви попитам. Попитайте ме. За този форум, защото това наистина е много интересно. Да. И сега, дето му вика, времето. По време на кампанията на парламентарните избори миналата година, а и през тази кампания за местните избори, кои ли не представители, емисари, там, говорители, оратори, обещаваха специални програми за възраждане на Северозападна България. Спомням си там една сега, която
е вице-премьер в това правителство, даже предложи да се обособи специално министерство, което така за нашия край. Какво според вас се случва сега на практика, когато вече изборите са зад гърба ни? И сезона на обещанията отмина. Случва се това, което винаги се случва в България. Всеки един българин се надява това или което и да е правителство, да подходи национално отговорно към проблемите на държавата. България има нужда от реформиране. Има нужда от промяна на ситуацията и това е видно. И за децата е видно. Наистина, северо-западния край се оказа затапен, запушен. Аз го повтарям постоянно. Вие виждате, че какво от това, че имаме мост, когато няма път? За какво развитие ще говорим, когато ние не можем да стигнем до Монтана, камо ли до столицата? Кой е той инвеститор, който ще дойде да инвестира едни пари тук, когато той не може да стигне до града? Тоест, аз лично се надявам, наистина, това е една добра идея, която промоцираха народните представители тук преди два дена и част от Министерски съвет, нали, в лицето на заместник министър на регионалното развитие. Това е наистина чудесна идея, така трябва да се подхожда. Само, че в същото време те ни удариха един шамар, като същите тия народни представители, които сме ги избрали от този край, те не гласуваха финансовата рамка. Те казват, да, ние искаме да ви помогнем. А програма без обезпечени средства? Как ще стане тази работа? Аз не случайно им задавах въпрос. Много е хубаво това, което сте решили, ама без пари как ще го направите, не ми е ясно. Не само това. Това, което щеше да отпуши нашия край, беше изграждането на коридор номер 4. Оказа се, че вече и коридори няма. Даже беха буквално стресиран от факта, че се говори за връзка между магистрала Хемус, т.е. София-Варна, и Дунава-Оряхово-Лом. А видим къде е? На Луната ли са? Значи почва да се зараждат и чувам така, мои съграждани, доста сепаратистки чувства. Може би Данс трябва да си ги отбележи. Част от виденчани вече се чудат към коя от двете съседни държави да се отправят. Това е и да искат... тенденция от много отдавна. Бог, да го... ама... Бог да го прости, да има не може. Познат, известен виденчанин. Вижте, нещо трябва да се случи и то час по-скоро. Тези народни представители, които сме ги избрали, трябва да си дадат ясно сметка, че ако продължават да се шегуват, да го нарека меко, с доверието на видинчани, на следващите избори резултатите няма да са 10 000 за гражданското общество, ще бъдат много по-големи. Ще бъде голема етап. Ще бъде голема етап, наистина. За тех обаче. За тех. Значи, този град има нужда от уважение. Значи, ние сме една от 8-те столици на България. Ние сме един от най-старите достолепни градове на Балканите. Имаме над 3000 годишни истории и такова отношение е смехотворно. Добре сега, как ще коментирате, споменете го няколко пъти, този проведен форум онзи ден за развитието на Северозападна България. Какво мога да очакват видинчани от него? Това, което чухте вие, били сте там. Значи, пак ще раздела нещата на две. Първото е, прекрасна идея. Приветстваме. Коя е идеята? Идеята е, че се почва да се говори за Северозапада. Ема, за това програма... не е от вчера. Така, значи казвам, че това идеята е, вчера е прекрасна. Това не е вчера от този ден. Да. Може да е от... Да, такива форуми се проведаха във Враца, така е. В Монтана мисля, че... Самия това... факт, че се говори за Северозапада е позитивно нещо. Това е хубаво. Независимо, че то не е вече, това е второто нещо, няма ли финансово обезпечение, нищо не може да се случи. Там ние говорим за три неща. Значи, господин Ценков, извинете, ще ви прекъсна. Вие да. Казахте, че е присъствал министър на какво? На регионалното развитие. Така. Самия факт, че има Министерство на регионалното развитие, което не е от вчера, което не е само от това правителство, и в миналото, и по-миналото, и по-миналото, и миналото. Понятието Министерство на регионалното развитие и съществуването на такова министерство, какво развитие за тези 20 години на Видинския край? Да, това регионално е развитие. Извинявайте, за тези 20 години София стана 2 милиона души,
Онзи ден излизат данни официални на статистиката в София, в средната работна заплата във Видин, които я взимат да са живи и здрави, но те не са много. Не са. Е два пъти по-ниска от средната работна заплата в столицата. За какво регионално развитие говорим? Така е. Имаме и министерство. Вие намеквате за това, което е много важно. Всеко едно правителство, това в случая днешното, и тия следващите трябва да се опитват да развиват страната балансирано. Аз не случайно казвам, това, което щеше да доведе наистина до развитие на региона, беше Европейската директива да се разработи коридор номер 4, да се направи бързо скоростния път към Виена с влак, да се даде възможност за лесен достъп до този край. Аз не знам транспортните фирми какво чакат още да не дигнат Министерството на транспорта и на регионалното развитие да ги окупират или да ги накарат да минат по тия пътища да видят за какво става въпрос. Презърчар Симеонова Ботева. Да. Значи аз бех безкрайно изненадан, че те първа се проектират тия пътища. А те трябваше преди повече от 4-5 години след да се стартират, за това. Да се правят, а ние те първо ги проектираме. Те са на идейна фаза се още. Просто... И какво казвате да очакват видинчани от този форум? Нищо. Това е едно бла-бла говорене, от което нищо не мога да произтече. Вижте, там ставаше въпрос за три неща. Само да ви припомня. Да. Първото е да докараме инвеститори, не знам по кой път, дай Боже, 79 рано или късно, не, да се отпуши. Може да възстанови крътище. Второто е да задържим младите хора с развитието на 1000 жилища. Ма те като не е какво да работят, те бягат хората. Кой в Испания, кой в Италия, кой на къде види. Към София, примерно. И третото беше тепър да правим инфраструктурата. Нали така беха градирани нещата? Да, те са трите начин. Първо ще търсим инвеститори. Записал, да. Но аз знам, значи имам информация, че много инвеститори, които са предпочели Северо-Западния край поради негото геостратегическо положение, са избягали само поради липсата на инфраструктура. Няма по кой път да стигнеш. Ако тръгнеш по Е-79, да, окей, сега ще направим обходния път на Монтана, това е прекрасно, 4 лентов е пътът там, ще стигнем до Руженци и какво? През Комля и Медленица и Бела е страшно. Особено ако падне малко сняг. Там е тапа. А те първо ние ще го проектираме отсечката Димово, на над Димово, нали, към Руженци, което е 15-17 км, мисля, че беше. И това би отпушило изцяло целият терен. В същото време долу около Ботево и Симеоново пропада пътя. Самите хора, които живеят в тия две села, не знам как не са дали своя жертвен дан. Не го пожелавам, не дай се Боже. Там няма и тротуар, по който да се движат. А е тир след тир. Значи аз не съм го проследил този форум в детайли, но доколкото успях да схвана от лансираните приоритетите, така простичко казано, са подредени по следния начин. Значи, първо се развива местния бизнес с плюс привличане на външни инвеститори. След това ще мислиме как ще квалифицираме кадрите за този бизнес. Не знам как ще работи, докато се квалифицират кадрите, тъй като дойдат тук и си хвърлят парите, си вложат, направят инвестициите и чакат да се квалифицират и обучат кадрите. А развитието на инфраструктурата, в това число и вече се не знае скоростта ни, ще бъде 4-лентов, 2-лентов, 3-лентов път Видин-София, ще започне да се изгражда най-рано след 2020 година. Да го подчертаваме 2020 година. Което е много неприятно. Наистина е неприятно, казвам ви. Аз не знам до 2020 какво ще стане, но наистина това, което и аз чух на форума, хич не ми харесва. Без да има високо скоро, значи, даже аз го задавах въпроса и на заместник министър, казах му, според вас кой път е по-важен? Той е между София и Бургас или между София и Виена? През Видин. Целият трафик, който идва от Истанбул и от Атина, върви през Видин. И
ако някой не знае, просто да видят статистиката на Дунав мост 2. Да, това е най-лесно. Това е много лесно, да. И не знам, в Министерството на транспорта, между другото, ние от тук избрахме министъра. Ивайло Московски, избран от Видин, и сметам, че той дължи отговори на Видин и на видинчани. Би могъл нещо да направи. Аз ще помоля следващите месеци ръководството на Общинския съвет да излезе с една декларация и да ги призове към държавническо мислене и към даване шанс за развитието на този край през първото нещо, развитие на инфраструктурата. Вие сте на няколко месеца Общински съвет в този му състав. Не смятате ли за необходимо да излядете с една такава инициатива? Поканете четиримата народни представители. Четирима. Надявам се в началото на следващата година, защото вижте... Поканете ги на едно заседание на Общинския съвет и разисквайте тия неща. Най-вероятно ще се случи, още повече не само видинчани, а и всички, които участват в този Общински съвет, ще дадат този толеранс от над 100 дена, който очаква ръководството на общината. И след това вече ще почнат да се поставят въпросите. Но в тия 100 дена, което горе-долу значи до март месец, е удобно да се направят тия форуми, с които да се даде старт на тая инициатива. Прекрасно е, че това е хубавото нещо, което се опитах да ви кажа във връзка с форума, че като изключиме, не знам защо не беха депутатът от управляващата партия, а беха само от реформаторския блок и от другите опозиционни партии, и от ДПС дойде в началото и после си тръгна, но е хубаво, че те се обединяват около тази идея. Хубаво да има обединение в България. Вече е грозна дума, разединение, конфронтация, и хората виждат, че до нищо добро не ни е довела. Лично аз приветствам едно такова обединение на принципна основа, което да доведе до развитието на този край, или поне да се рамкират така пътищата, по които това може да се случи. Има рационална така зърно в това нещо. Има рационално зърно. Само едно нещо ще добавя, че ако след 2020 година започне наистина да се изгражда този път Видин София, и това ще продължи около 3-4-5 години, то към 2025 година няма да има кой да пътува по него, освен тия транзитните преминаващи. Да не съм прав, много черногледо прозвуча. Така. Какво не можаха или не поискаха пак в тая връзка да разберат управляващите през последните 10, 15, че и 20 години за нашия регион, в който проблемите не само, че не се решават, и не само, че не се задълбочават, ами се появяват и нови. Ами, да не ги изброявам. Според мен проблема е следния. Ние като регион имаме много слабо лоби в София. Само в този кабинет нямаме министър, господин Ценков. Еми вижте, оказва се, че министри имат слабо лоби. И министри, почти във всеки едно правителство сме имали министри. И какво от това? Второто нещо, което според мен е по-важното, е, че ние имаме слаба политическа тежест. Какво имам предвид? От Видинския 5-ти многомандатен район се избира 4 депутати. А от Видин се избира 16, примерно. Толкова не е населението, което ето за това става просто. Което е един от проблемите. И за това усилията на правителството, на това и на всички са насочени към големите избирателни райони. Това са Варна, Бургас, Южна България, докато в малките избирателни райони не си струва да фъргат усилия. Това ми е простички отговор. Те няма тежест в национален мащаб. Дори всичките да гласуват за една политическа сила. Да. Това е. Вие виждате с каква лекота, вместо да има национална доктрина, как да се излезе от тази ситуация? Как да се преодолеят демографския срив в Северозапада? Как да се подобри инфраструктурата и да се създадат условия за по-добър начин на живот? Това се прави по няколко начина. Това само се дискутира, но нищо повече от това не се случва. Ние тепърво ще говорим за тази доктрина за развитие на Северозапада. Ето, знаете, вие споменахте за госпожа Кунева, която стартира тая идея преди няколко години, и тя все още си е в етапа на говоренето, но нищо конкретно.
Тепърва ще се обсъжда в парламента. За съжаление. И тепърва ще се правят някакви финансови разчети, защото трябва да бъде финансово облечена. И вие като вървите по улиците и виждате на витрината на един магазин на хубаво пълто, искате да си го купите, да, това ваше желание е прекрасно, но ако нямате пари, не може да си го купите. Защото аз програмата така може да звучи малко просташки, ама програмата така си представям, всяка една програма, колкото и да е задълбочена и интелигентно изглеждаща, тръгваш да пазаруваш си, правиш един списък с това, което го купиш, забравиш да си купиш парите и се връщаш с списъка, който може да го загубиш по пъти. Така. Запомнил съм, че няколко пъти по време на предизборната кампания заявявахте, че това е последният шанс от поведението на видинчани, добрите за нашия град и край да се случат. Изгубихте ли това вече надежда и възможно ли е Видин и региона все пак да се отлепят от дъното? Господин Борисов, за мен и моето поколение и за вашето поколение, аз сметам, че това е последния шанс. Защото ние вече отиваме в една възраст, дето нито ще ни се пътува по нов бързоскоростен път, който не е изграден. Ама ще чакаме децата да... Нито ще чакаме бързия влак, с който да стигнем за 2 часа до София. Тепърва, даже аз поставих въпроси и за тунела, който, нали, беше премълчан. Тоест аз твърда, че това е наистина последния ни шанс. Каквото успеем да направим, да, може би за следващите поколения нещо ще се променя. Може би самата ни държава ще приеме някакви други принципи и норми на поведение и на развитие. Виждате, че вече на всеки един човек му е ясно, че така не става. Това възможно ли е да се случи без подкрепата, и то не само на приказки с писане на програми на централната власт? И какво не можаха или не поискаха да направят за тия 15-20 години? Вижте, аз съм казал още по време на изборите, че на Видин, за да му се получат нещата, му трябва три важни неща. Първото е работещ местен екип, начало с кмет. Работещ. Второ, задължителна подкрепа от централната власт. Между тех трябва да има един посредник, казват се видинските лобисти, това са нашите деца, нашите съграждани, които работят в София, в Министерство и ведомство. И третото, също много важно условие, за да се случат нещата в Северозапада, е задължителната външна подкрепа и помощ. Има такива клубове, има такива държави, които са заинтересовани да експандират в слабо развити държави. Ако не ми вярвате, може да отидете до Албания, да видите там как се експандира. Тоест, навсекъде и могат да се развият нещата, ако има добра почва и условия. Това са трите неща, аз ги казвах и по време на изборите. Ще си призная нещо. Едно нещо по време на предизборната кампания ме подразни в като поведение на един за промяна. Това е. Доведахте тук екипа от Германия. Ето, от форума, форума беше в един петък, ме беше срам. Проведахте този форум тук и през цялото време заявявахте, че те господата го беха заявили, че ако вие спечелите, един не промяна спечелите изборите, те ще дойдат тук с... Защо не... Защо не дойдат, ще дойдат при положение, че... Сега вие ме предизвикате да ви кажа следното нещо. Първо започнах с това, че... Много ме интересува. Сега ще ви разкажа бързичко. Първо бех доста обезпокоен от липсата на заинтересованост от другите политически партии, от хората, от които биха зависели нещата, да дойдат да чуят на този форум за какво се говори. Сега и на господин председателя на общинския съвет и на господин кмета съм обещал, стига те да го пожелаят, че ще направим в началото на следващата година една среща с клуба Исток-Запад и те сами ще чуят какви са възможностите наистина за една масирана подкрепа на Видин. Даже на професор Вили Лилков му казах на форума, че
германците са готови да направят най-големия изнесен на най-голямата конференция за развитие икономическа на баварския бизнес извън пределите на Бавария, да бъде във Видин, примерно през май месец. Но за това си трябва подготовка и те са готови да участват активно. Сега, те наистина, понеже познават част от екипа на Едини за промяна, беха готови да работят с нас, не че не са готови да работят с това ръководство на общината. Сега, това е въпрос на желание от страна на кметската управа. Ако кметската управа наистина иска да се реформира и да постигне някакви добри резултати, които да останат дори в историята на развитието на нашия град, трябва да го направим. Видим, без реформа в общинската администрация, нищо няма да се случи просто. Всичко ще се остане по-старому. И това е първата крачка към успеха на нашия град. Това е първо реформа в общинската администрация. И тя започва с първото нещо, изграждане на модерна електронна информационна система. От тук натам нещата ще се подредат. Второто е задължително това, за което говорихме. Тази администрация трябва да започне много активно да си говори с правителството. Ако искаме нещо да се случи. Дори и те да не искат да ни подкрепят, ние трябва да чукаме на вратата постоянно. И да искаме, докато поне малко нещо се направи за този край. Външната подкрепа, тя вече, разбира се, има други измерения и те са по-скоро икономически. Те могат да ни научат и на техния практически опит как се управлява модерно един град, една община, кои от дейностите могат да бъдат общински, кои могат да бъдат частни, така, щото да се свие маржа на крадлък. Казвам го директно. А не непрекъснато ние от нашите данъци да плащаме за чистота, да е мръсен града, да плащаме за озеленяване, да не е насадено едно дървче, или да си накичиме нашите стълбове с изкуствени цветя, което е кич, не бивал за този старопрестолен град. И всичко това е възможно да се случи. Трябва само да има политическа воля. Аз твърда, че съм в отлични отношения с колегите и винаги би ги подкрепил, ако те го пожелат. Но това е техно. Сега, видим, има и една друга съдба, която може да се случи. Може да се договорим, а това е политически проблем, ние да станем първи пилотен проект. По един модерен европейски начин да се развива един град. Имаме 2-3 условия. Първо, ние сме най-бедни и безлюден край. Второ, Видин е най-изостанал и това му дава шанса по един модерен европейски начин да се развива. В същото време е на кръстопът на два трансевропейски коридора, номер 7 и номер 4. Това е политическо решение. Без санкции от правителството това не може да стане. Затова трябва някой да поработи, да го даде в някакъв работен вариант на правителството и правителството да каже, дайте да го направим за Видин или да не го направим. И тогава да продължат разговорите с баварските общини, с други клубове, които да ни дадат шанс това да се случи. Въобще не зачеквам темата за европроектите, защото това е последният така възможен програмен период, в който нещо може да се пренасочи за насам. Тук, които и добри неща да са се случили, те са се ставали винаги не с санкция на държавата и на общината, а с санкция на частния инвеститор. Дали ще е Кнауф, дали ще направи някой лозов масив в Гумотарци или на друго место, това са частни инициативи. И на тех общината, за мое най-голямо съжаление, винаги ме пречила. И имам информация по тази тема. Да. А трябва да се обърнат нещата. Аз и на господин кмета съм му казал. Само от тебе зависи дали ще бъдеш успешен или неуспешен кмет. Бързо времето тече. 4 години си изтърковат и изведнъж човек си вика, Боже, какво стана? Ние може да промениме нашия град, да заедно, да обединим усилията и да търсиме много сериозно лоби за тая промяна. Така че аз, когато казах, че е похвално тая идея да се доразработва за развитие на Северозапада, тя похвално от гледна точка на това, че политическите представители се обединяват около тази идея. Това е хубаво. Сега, дали ще се стигне и до финансово обезпечаване, и до реализиране на идеята, това вече аз не мога да знам. Като за финал, да ви помоля,
помещая малко на глас, като пред Коледа наближават едни хубави празници. Да. Дано да донесат повече надежда. Мата, като предколедно пожелание за по-доброто настояще и бъдеще на Видин и на нашия край, с усилията на кои, как е то възможно да се превърне в реалност? Вие го казахте до известна степен. Значи тая мечта, тя не е от сега, не е само заради Коледа. Тя е за всеки човек, който е избрал да живее в този край. Мечтата му е наистина ние като общество да се обединиме около няколко приоритета, които да бутнат нашия край напред. Иначе те първа ще слушаме се... Казвате по... обединиме кои? Ми, хората, които живееме тук. Политическите сили, които представляват нашето общество в, хора, да, в Общинския съвет, в Българския парламент. Ще бъдете много изненадан, ако си направите проучване колко елитни хора от Видин работят в София и са на възлови позиции, колко професори... Имахме и министър-председател, Бог да го прости, да. Димитър Попов наскоро почина, преди 2-3 дни. Това по повод липсата или наличието на видинско лоби, друг е въпроса. Какво прави? Никой не го е мотивирал. Да. Никой не го е мотивирал, макар че има една идея, господин кмета скоро там в началото на следващата година да се направи една такава среща, масивна с земляческата общност и наистина да се потърси техната активна подкрепа за развитието на региона. Идеи има доста. Аз съм оптимист като цяло, защото сметам, че този край и този град е прекрасен. Не знам дали знаете някой наскоро по телевизията или нека да го каза, откъде идва думата златията, златорожието, злато. Наистина тук е златен край. Няма друг край в България, в който на 4 метра отдолу да имаш подпочвена вода. Сега друга въпроса ни е как си управляваме ресурса. Така. Така че аз съм оптимист и се надявам не само следващата година да сме живи и здрави, да имаме късмет и Господа ни закриля, надявам се да няма война. Защото тя чука на вратата. На света, не на Европа. Надявам се този проблем с бежанците да се реши в крайна сметка. Надявам се ние като народ да се върнем към своята изконна ценностна система. Вярата в Бога, вярата в православието и в религиите, които ги има по тия земи, нали, тук е и мюсюлманската религия, вярата в нашите изконни приятели. Не бива по такъв арогантен и просташки начин да се хулим. Обединение на видинското така гражданство е необходимо. И това го показа сега много разочаровани хора, като ме срещат по улиците, аз ги успокоявам, казвам, вижте, нищо не е загубено. Те първа предстоят много още избори, те първа България трябва да се реформира. Видно е, че виждате, сега ще има гласуване и за промяна в Конституцията, няма как България да върви напред, ако не се случат тия неща. Виждате, че в тая геополитическа обстановка ние наистина трябва да се огледаме по-добре. Защото аз лично съм така демократичен човек, сметам, че имам правилни разбирания, но дълбоко страдам от това, че безпардонно взимаме винаги някакви страни и почваме да ги афишираме без да има реална нужда от това нещо. Аз не случайно цитирам винаги царя и казвам, царя казваше България по средата на триъгълника между Истанбул, Москва и Виена. Каквото и да значи това. Ние сме по средата. Много значи. Да. Така че ние без Турция, без Русия и без Европа сме за никъде. Добре, да си го пожелаем тогава, като едно добро бъдеще с едни хубави взаимоотношения в това тристранно многообразие. Вижте, Видин, с това завършвам, разбира се, и аз да не досаждаме на вашите зрители. Много видинчани пътуват вече. Има цели семейства, които щъкат
поне различни точки на Европа и света, и те виждат, че нашия край е прекрасен. Колкото и добре да живеят в Испания и в Италия, те се завръщат постоянно. Трябва малко усилие от наша страна, на всички ни, за да променим към по-добро нашия край и нашата страна. Аз дълбоко се надявам, че през следващата година ще има такова принципно национално обединение в името на България. Не е продиктувано моето мнение от писанията на Баба Ванга или Слава Севрукова. Аз обичам да гледам и въпрос на гледна точка и тия предания, които отварят вратата на реалностите, на мистиката, на религията. И България наистина ще има добро бъдеще. Убеден съм в това. Ние все пак сме преживели повече не от 1300 години, а повече от 6000 годишни истории. Тук са били траките все пак. Колкото и да игнорираме тая част от българската история. Така че аз съм оптимист за Видин. Видин го очаква добро развитие и бъдеще. Дай Боже да не пропуснем тия 4 години. Това ми е огромната така грижа. Благодаря ви така за този оптимизъм и да не само остане като предколедно нереализирано обещание. Не, аз се надявам, че наистина всека следваща година е по-добра и по-добра. Дай Боже да сме живи и здрави. Благодаря за този разговор. Благодаря. А на вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че вие бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре от 12.30 часа, а малко по-късно ще бъде качени в сайта 44parallel.com. Пълен видеозапис има предвид, ще бъде качени на сайта 44parallel.com. Очаквайте ни следващия четвъртък, 9.15 вечерта, ефира на телевизия Видин, предпоследното за годината предаване. Сигнали и предложения пращате на електронната ни поща. Посочвайте и телефон актуален за обратна връзка. Желая ви лека и спокойна вечер.